запалим нашите светлини пред кметството. Давам думата на кмета. Добре дошли, казвам на всички. Мисля, че тази година малко бързо ни постъпих въздължност, за напред ще бъдем още по-добре. Постарахме се да бъдете живи и здрави, весели, спокойни, щастливо детство. Ще ви зарадваме тая вечер, подготвя се ми малко на сладки, на слади, ще имате лъхичка и винаги добре дошли и ще имате моята помощ във вашата детска градина. Един кмет, една държава, която не обича децата си, значи не обича държавата си. Аз се обичам и ще бъда винаги с вас, да сте живи и здрави, богати и спокойни. Айде да броим! 1, 3, 4, 5, 6, 7. Кой дай за пока? А може ли трябва да има? Поканите дядо Коледа да дойде. Айде поканете дядо Коледа да дойде при вас. Айде дядо Коледа! Айде! Викайте дядо Коледа, викайте! Викайте дядо Коледа при нас! Дядо Коледа ела! Тя е Снежанка била тука! Викайте Здравейте, здравейте на всички! Слушкате ли? Аз идвам от много далечна страна. Аз искам тюлка. Много далечна страна, където има сняг. Много студ. Ами вие през тази година слушкахте ли много? Много слушках. Ако слушахте, ще има подарък. А някакви песнички, знаете ли? Подготвихте ли са?
По-силно, по-силно. Браво, браво! Ими устата. А това ми е брадата. Хо-хо-хо! От много далечна страна идва. Я да видим, дядо Коледа, какво имаш ти в тази турбичка? Какво не носи? Снежанка ли, джуджетата ли? Не. Кой работи? Аз искам стилка. В тази турбичка имам подаръци. Който е слушал през тази година, ще има подаръци. Или ги пуснати по почта? Хайде сега, кое детенце беше най-послушно? Детенце е най-послушно. Гледам кой. Всички деца са послушни. И зато и на всички ще има подарък. Снежанката тук. Айде, кой ще е първия? Заповядай. Така, браво. Кажи благодаря. Заповядай. Заповядай. Значи, който си взема подаръка, ако може малко така, може някой да иска и снимка. Айде следващия. Заповядай. За всички. Айде, Нели, Сергей, Нели. Ела да го отворим, ела. Малко път. Заповядай. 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 Благодаря.
Други деца има ли? Да не пропускаме някой. Всички деца бяха послушни. Пожелаваме на всички хора да са живи и здрави, весели празници и всичко най-хубаво. Бъдете живи и здрави и се обичайте.